Инспекторите ще се съсредоточат върху обекти, при които са отчетени значителни разлики в оборотите спрямо съседни. Едновременно с проверките на касовите апарати те ще следят и дали се спазва осигурителното законодателство, дали продавачите имат сключени трудови договори, дали са подадени всички декларации в НАП. Винаги се издават касови бележки, всичко е изрядно в магазина, спазваме се законите и... Има ли клиенти, които не искат касовата бележка? Ами по принцип има, ама ние задължително я издаваме и я даваме. Вече те ако искат, могат да я изхвърлят. От НАП предупреждава, че глобата за неиздаване на касова бележка е до 500 лева за физическо лице. Ако бъде констатирана виновност от страна на фирмата, може да се стигне и до запечатване на търговския обект.